След рекламите обратно в нашето студио, за да ви представя изпълнителния председател на Българската стопанска камера, Радосвет Радев. Той е следващият ни гост. Здравейте, господин Радев. Добро утро и добре дошли в нашата телевизия. Сега съвсем нормално и естествено е в края на годината, знаете, време за равносметки. Можете ли само в изречение две да кажете каква беше за бизнеса тази година? По-добра от очакванията или напротив, имаше отстъпления? Как се движи годината? Може би точно в очакванията. Ръст, предвидения брутния вътрешен продукт за тази година, достигна 3,6-3,7. Окончателните данни ще излезат в близко време. Безработицата в момента е рекордно ниска от 10 години насам. Реално тази година 207 000 души са започнали работа. Реално вече е по-лесно да броим колко са останали безработни. Те са около 180 000 за цялата страна, като това покрива възрастта 16-64 години. Наистина България не е имала такъв резултат на пазара на труда. Преди 2-3 седмици България получи по увеличение на собствения си рейтинг и то от две авторитетни рейтингови организации. Тоест от тази гледна точка бих казал, че съвсем в очакваното, в нормата. Тези данни се интерпретират по различен начин. Едни казват, че е застой, други казват, че е много плахо развитието. Но на фона на това, което се случва в Европа, където в крайна сметка нашите пазари са свързани основно с Европа, където вече има и отрицателни стойности на растежа, не можем да бъдем недоволни. Точно това е логиката, господин Радев. Това е любопитното, което вие казвате. Да, има поводи за оптимизъм, но достатъчен ли е на фона на очакванията, че идва рецесия, идва световни негативни процеси? Вижте, аз самия съм изповядвал, че във време на стабилност е хубаво да започнат да се развиват приоритетни отрасли с висока добавена стойност. Т.е. предполага се малко по-грижовна политика на държавата. Срещу това обикновено се противопоставя тезата, че в времена на растеж консерватизма трябва да наделее, да се направят буфери, да се направи така сланинката за бъдещата криза. Вероятно и двете са верни, но истината, обективната е, че в България, бидейки във валутен борд, няма особено така големи възможности да изрежисира една бумова икономика, защото просто всичките тези лостове са отнети на страната, която е в валутен механизъм. Какво пречи на бумовата икономика, както я наричате? Знаете, преди години се говореше, че корупцията и несигурността като климат в България са причина за инвеститорите да бягат от България. Нали? А сега какъв е проблема? Наистина ли вече няма кой да работи в тази държава? Наистина ли вече не останаха качествена работна ръка? Всички тези неща продължават да съществуват. За съжаление, българската среда има тези характеристики и на корупционна, и на тромова администрация. Някой път, волно или неволно, пречеща на бизнеса. За тази година предварителните данни са, че чуждестранните инвестиции са около 740 милиона, но приходите от българските гастарбайтери в странство са милиард. Разбирате, че хората, които работят в чужда икономика, изкарват пари повече, отколкото преките инвеститори в България. Виждате години, и ние си, може би, вече умръзнахме и на обществото да дрънкаме за електронно правителство, за упростяване на механизмите, по които човек може да започне бизнес в България. Да, има плахи стъпки в това. Някои от режимите се либерализираха бавно, много бавно. Но в действителност това толкова трудно отглеждано, все още не проходило бебе на електронното правителство, е нещо, което според мен, ако би се случило през 2020, би било един чудесен жест към бизнеса. И на фона на това, още, понеже за работната ръка ви зададох въпроса, още като беше вице-премьер Валери Симеонов, помните ли какво каза? Да се взима дещо мърда, да се взима на работа. Това беше неговия призив. А на фона на демографска криза, дещо мърда, аз не знам какво значи. То няма кой да мърда вече в страната. Да ви кажа, че в момента пазара на труда е всеяден. Той взима всичко дещо мърда. И действително си така.
За съжаление, собствени националните ни ресурси са недостатъчни и вече в много бизнеси започнаха да се появяват и чуждестранни работници. Така наречения в кавички внос на работна ръка. И между другото, едно от очакванията на бизнеса е либерализиране на режима по пристигане на такива. Тоест, реално е възможно да внасяме работна ръка, реално, истински чужденци. Откъде идват те? Откъде да дойдат? От най-различни географски точки. Аз лично съм изключително удовлетворен, че успях да помогна на една организация в рамките на Българска стопанска камера, която конфекционна компания с чудесни пазари в най-високия сегмент на европейския и световен пазар. При тях вече има, да си им живи здрави, 15 виетнамци. Работят и трябва да ви кажа, че са изключително вдъхновяващи и така ентусиазирани работят. По някакъв начин дисциплинираха и колегите си, които работят същото. А идват ли заради тези доходи? Тоест, това може да е спирачка пред тях. Виетнамците сигурно са доволни на българските доходи, а другите доволни ли са? То е същото както за българския износ на работна ръка. Тя се продава там, където получава по-висока цена, отколкото в собствената си страна. И на практика тези диференциали в заплащането са основният двигател на тази ходеща икономика от нети. В това няма нищо лошо. Знаете, че независимо, че е бил най-добрият футболист в ЦСКА Христо Стоичков, получава 88 пъти по-високо възнаграждение в Барселона след трансфера си. И това е нормално. Това е нормално. Въпросът е, че ние трябва да се съобразим, защото България не е от страните като Полша, Чехословакия, където наистина възнагражденията са респектиращи. България не можем да дадем тези възнаграждения. От тази гледна точка ние предварително изключваме една география, която би могла да дойде тук. Виждате ли, господин Радев, колко бързо стигнахме до най-важната тема, политиката по доходите, темата, която вълнува най-много аудиторията. А каква е истината? Ето казвате, не може да даваме огромни заплати. Защо? Работодателите умишлено ли не плащат, за да държат работниците, или просто няма реалността е такава? Значи, това е един от изводите, които излезе в нашето изследване годишно. Работодателите са сатанизирани. Значи, те са най-големите гадини в обществото. След правителството, Народното събрание, имаше още 2-3 такива професионални групи. Не, българският предприемач е лимитиран. В този открит световен пазар, в който всички цени на услуги, на суровините са еднакви и в Полша, и в Германия, и в Швеция, и в България, българската конкурентоспособност се свежда до цената на енергията и цената на труда. Това, което се случва в момента в България, ръста на енергийните цени, ръста на работните заплати, на практика смалява все повече теоретичните маржове, които можем да направим в едно производство. Говоря за старата, за конвенционалната икономика. При новата икономика не е точно така, защото вече това, което иначе научно го наричат икономика 4.0, там наистина възможности за висока добавена стойност са големи. Там един или двама души могат да направят продукт, който да донесе десетки или стотици милиони при продажбата му в новите пазарни условия по електронен път. Така че наистина има лимити, в които можем да се прострем. Други въпрос е, че продължава да стои системното изкривяване, системната деформация, че последните 30 години новата българска икономика действително беше стара икономика. Тук дойдоха да направят конвенционални производства и чуждестранните инвеститори, където основният аргумент беше цената на работната ръка, т.е. ниската работна ръка. Ниската цена на работата ръка. И това естествено създаде. За бизнеса, за доходите, важни неща за отминаващата 2019-та говорим с шефа на Българската стопанска камера Радосвет Радев. Ако темата ви е интересна, разбира се, и вие може да се включите в нея. Вече цитирате, господин Радев, ваше проучване, голямо изследване направихте. И още един детайл от него. 160 000 млади хора, млади българи, нищо не правят. Не искат да работят, не искат да учат, мързи ги, нищо не искат да правят. Защо са така демотивирани? А всъщност те в чужбина ли ходят или и там не искат да ходят? Какво правят тия 160 хиляди? А за да сме ги интервюирали, значи са били в България. Вероятно отиват на къси разстояния. Знаете ли, тази стойност се променя, но горе-долу е там някъде.
Всякакви могат да са причините. Лични, мотивационни, амбициите ти да се осъществиш. Функционална неграмотност също е причина. Млади хора, които не знаят къде се намират въобще. Не само това. Аз имам и приятели, които, бидейки предприемачи, се оказват, че толкова са добре се осигурили да си, че те пък не намират никакъв аргумент защо да го правят и да живеят трудния живот на родителите си, защото да, работниците имат гарантирани от Кодекса на труда 5 работни дни, но българският предприемач работи и събота и неделя. Работи и по коледните празници. И от тази гледна точка, да, този труд не винаги е особено привлекателен за младите хора. Но по-големия проблем е, че там, където вече я имаме, тази организирана, работеща и компетентна сила, започнем да я губиме по един почти криминален начин през балонирането на болничните. Трябва да ви кажа, че в 2017 година средно на един човек работещ в България, България работят около 3 милиона и 230 хиляди души, се е падало 8 дни болнични. За 2018 година тази стойност се покачва на 18 дни болнични. Миналата година обществото ни, не дълъв в момента работодатели, работници или НОИ, сме платили 500 милиарда болнични на нашите работници, от които към 180 милиона са дълъ на работодателите. Прогнозата за тази година, т.е. за предстоящата година е още по-драматична. Тази стойност от близо 16 милиона човекодни отсъствали от работа, се очаква тази година да отиде към 17 милиона човекодни. За да ви обясня колко е драматичен проблема, в момента българският брутен вътрешен продукт порасна до към 130 милиарда. Ерго при 260 работни дни, българската икономика при нормален стандартен работен ден произвежда 500 милиарда лева брутен вътрешен продукт дневно. И сега това го умножете по 17 милиона човекодни. Разбирате ли какви са загубите? Когато имаш такъв проблем, ти имаш два пъти да го решиш. Или интензивен, или екстензивен. Екстензивният е да вкараш отвън работници. Интензивният е да работят хората ти. Една Австрия, която е известна с изключително сериозната си социална защита, още преди 2 години насърчи и работниците, и работодателите да допуснат в предприятията си извънреден труд до 50% над стандартното работно време. В момента в австрийските предприятия може да се работи 12 часа, без това да води до санкции за работодателя, но води за изключително високи доходи на работниците. И там виждаш как обществото се събира в целта да бъде по-модерно, по-произвеждащо и стигащо по-далеч. На болничните реплика да ви направя, защото синдикатите веднага ви отвръщат. Чудесно. Какво са виновни, каква е вината на болния, че е болен? Защо трябва да бъде наказан за това, че е болен? За това, че някой си злоупотребявал с това. От друга страна, искате ли един експеримент? Сега ще ви кажа, хубава идея ще ви дам. Утре е 23 декември. Понеделник, работен ден, последен работен за седмицата. Следва друга серия. Искате ли да видим утре колко хора ще бъдат болни един ден, за да са си слели от петъка до 27-ми ден? Вие не задавате въпроса отговор. Предварително ви го казвам, че това ще бъде установено. Колкото до нашите социални партньори, синдикатите, те трябва да си припомнят много добре, че единствено Българската стопанска камара застана на позицията, че не само, че работодателите не трябва да плащат първите 3 дни, но че това не трябва да го правят и работниците. Защото всички ние внасяме абсолютно коректно и почтено в Национално осигурителен институт своите суми за обезщетение за болнични, за здравеопазване. И тогава, когато това възникне, то на практика работодателя и работника вече предварително се е обезпечил за тази възможност. Аз говоря единствено за това. Нищо не се е случило в България между 2017 и 2018 година. Удвоява се, даже малко повече, от средно 8 дни болнични на човек, стават 18. Айде ми кажете сега къде е ролята на работодателя. Той с какво е виновен за това?
Социалната политика ли, господин Радев, от гледна точка на Стопанската камера и въобще на бизнеса, е големия дефект на управлението на правителството? Социалната политика ли е? Са, сравнете във Франция хората как се бунтуват срещу пенсионната система, пенсионните реформи. В България няма такава съпротива. Никой не се бунтува както във Франция, както жилетките, да кажем. Само че тези, които се осигуряваме втори път, във втори фонд, нашето поколение, както се гледа и чете и вижда, май ще остане без втора пенсия. Така ще трябва да стане. Тоест, какво излиза, че крайната система е крайно незадоволителна, социалната система, за нас, за работещите? Това, което разказвате, вероятно няма да се случи точно по този драматичен начин, но във всички случаи се очаква едва ли не да се произнеса за историческа вина. Създаването на втория стълб във времето, когато това беше се случило, аз съм от хората, за които беше възможно да се избера по кой от режимите да бъде, защото основните норми влизат за всички родени след 31 декември 59 година. Аз съм роден 60. И действително имах така свободата да избера по-лошото или по-малко лошото. За времето си, когато това беше въведено, това беше нещо изключително полезно, защото там се натрупваха ни ресурси, които при правилно управление подпомагаха един път самите пенсионно-осигурителни дружества, втори път подпомагаха българската икономика. Но когато правим картината на 2020 година, това е една пета от 21 век, остава зад гърба ни, не можем да скрием, че българската фондова борса е една от най-зле престяващите се. И ето ви го проблема на пенсионните фондове. Ето ви ги проблемите и на вашите осигуровки, които вероятно приемаме, че ни добросъвестни хора са искали да инвестират в публични компании, които имат този растеж. Тази година е едно от нещата, които категорично не говорят добре за икономическата среда, е тоталния провал на и то правителствена програма за подпомагане на емитенти, които да излезат на фондовата борса. Дадоха гласувана програма по 50 000 лева, която да подпомогне емитирането на нови, и то на предприятия от новата икономика, да излезат на фондовата борса, така че и вие да можете да си купите акции, и аз да си купя, и колегите тук в студиото. Пълен провал. Един единствен кандидат, който си върна ваучера. Е как тогава да решим и проблемите на икономиката, и на осигуряването, и на допълнителното пенсионно осигуряване? Добре, само в едно изречение, или може би издай нещо. Има ли воля за реформи в 2020 година? Последна от мандата на последна пълна година преди избори. Тоест, преди избори ще се правят ли реформи? По-скоро не, защото според мен основната фиксация, която не казвам, че е непременно лоша, е влизането, потвърждаването в ERM2, което се очаква да бъде в... Вчера във вашето студио финансовия министър даже даде дата. 1 януари 2023 година си пазаруваме с евро. 1 януари 2023. Тя е относително сигурна дата, ако се случи несигурната дата през април месец да получим поканата. Така че и вероятно точно заради това и по начина, по който изглежда в момента бюджета за 2020 на България, не можем да очакваме някакви протуберанси нагоре или надолу. И остана да ви поздравя за годината на Дарик Радио. Благодаря. Беше много хубава. Благодаря ви. Радослед Радев в нашето студио. Сега ще стане още по-горещо, може би, Йорданка Фандъкова, кмет на София, след секунди.